Condition one. Чакай. Няма кондишън. Знаеш за какво става тук? Разделете му. Сори, не разбрах, че може да... Нико връщане на страни. Поръче! Така. 3, 2, 1. Огън! Изпразни и покажи празно. Още има. Празно. Пусни. Чакай! Чакай. Изпразни! Покажете. Чакай. Който е свършил да изпразни, да покаже празно. Покажи празно. Дай ти на мене да гръмна. Огън! Стреляйте, айде. Айде, раз, два, три. Изпразни и покажи празно. Кретени. Айде. Абсолютно. Покажи празно. Спусни. Спусък. Клипа къде? Празно. Празно. Айде. Кой ще чисти сега? А сега кой ще чисти? Я един клипа.